Добър ден, аз съм новата снимка. What? Моля Къде се, съм, бе? аз съм най-добрия. И хора, аз днеска се научих да снимам. Тя снима за първи път, защото аз покажах как се снима. Да, така е, хора. Моето Сега. лице е 15 минути, твое не ме като. Абе, мога, Ти ли си ме разкопала минута? нали са? Теодор. Теодор копава, обаче сега нищо няма. Нищо. Чакайте, че тук ми бъгна телефона нещо. Ти изкопаеш ли? Ми хубаво. Нали съм хубава? Ти? Да. Да. Що? Аз къде ще копам, бе? Абе, я отивай там. И къде там, бе? Чакай. И тук торчово. Не? И копай. Тук ли? Аз нямам торчово. Има. Не. Ми кода да направя. Чакай. Ами, да. Аз нищо не Чакай виждам сега. секунда. Аз питай торчово. Чакайте, че са бъгна. Ела тук. Ти ще копаеш тук. Където прави дупка. Хубаво. Махни се. Моето Oh yeah, iron. Oh yeah, Чакайте. iron. Oh yeah, iron. Оф, боже. А? Боже. Оф, на мен не ми се копае. И на мен ми се копа, обаче трябва да търсим диаманти. Ко ми пука? Сега, виж. Опа, без да исках ровничка. Много се извинявам. Аз го оставам тя. Айде да лягаме, пич. Как ти пиджи? Абе и лягай. Просто лягай. Аз си. Чакайте да се блика първо. Тан-тан-тан-тан, тара-та-та. О, пу. Сега. Така. О, ес. What? Бъгна ми. Поспа, къде ти е леглото, бе? Що се разделя от мен? Я чао. Не! Сега ми дай леглото, иначе ще убия. Ето ти. Ето ти. Лека нощ. Накарай се мама да ми каже. Няма. Що? За кеф. Абе, пристани. Пак тук. Къде тук? Ей, тук. Ще имаме едно разстояние да сложим един по средата. О, Или печка, какво да сложим? Чест. да. Ама ще бъде общ. Кой е тук, бе? Това го помисля за Хера Обран, то било дърво. Бах. На Теодор Букучич. Ти взели броните. Бузен. Виж ма. Ой, Той честно знам за какво слагам. там нещо се слагам и букуци. Знаеш ли кой се слагам? Ще направим нощници. Да. Нали? Ма с какво си направим? Имаш ли кол? Не знам. А? Да. Мирих вече не ми трябва. Даже имам блокче. Айрончето да си изпика. И за какво ще ни трябва този кол? Виж, още не е паднал. Изобщо. Айрон блока, кол блока, много по-бавно съха. Много по-бавно. Още е на макса. Много по-бавно съха. И хора ще натиснем пауза. Връщам се и сега. Върнахме се. Печем си вече това блокче. Раза, защо вика столна? Не да те знам. Карай. Да имаме малко печен. А знаеш колко е айрон? Колко? 15 айрон. От един стак 15 ти остана. Да, тото 5 е мой. Върни ми 5 айрон. Мисля, че няма да ти достигне.
Чакай само да си сложа бронята. Пет. Пет ли имаш ти? Пет ли? Да. Къде ще го ставя? Опа. Просто го хвърли. Не, оставям ти в горния чест. Кой? В горния чест си го ставя. Ай, тук направо. О. Съхням червени. Децата. Аз тук... На шампион. Тук малко се направих... Бузен. Ти си убил. Ти си... Бу. Поне няма да не трябва още да ме... Аз пък какво си такова са? Поне няма не трябва да лекува се отдолу. Радвам се. Ах, Къде ще ходим? соличао червени. Чао, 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 чао. Децата бени. Тук, защото това... Аз турски спробвах. Тук какво остава в букшелф? Извини се. Извинявай. Няма за какво да се извинявам, извинявай. Извини. Не знам защо ми. Що се оригна? Аз ли? Да, ти. Това беше чудо. Да, чудърна. Гладна съм, момче. Аз вече не знам. Да, аз се изкривих направо. Ба. Аз трябва. О, е бич. Ой. Аз съм в клуб. Та личка деца пече е моя, нали знаеш? Другата е моята. А? Да, другата е моята. Изял чесъчко. Взел. Изял. Да. Имах до тук. Имаше до тук. Да, вярно. Той е клюк на пен. Мой много смея. О, аз ще ям. Картофи. Раз, защо не го пуска? А? Виж, не ги пуска тук. Системата не е отпуснала. Гледай сега. Не. Трябва да се направим туалетна, да ти кажа. А защо пазя айрон блокчета? Да. Ние ще направим с дърво. Вземи се един стак непреработено и един стак преработено. Бяло бито. Добре. Туалетната ще не е. Ние се взимаме картофи за всеки случай. Ма туалетната ще не е в къщата, нали? Да, ама къде ще е слагам? Къде ще е слагам? Ами на горния етаж. Там няма място. Виж колко място има горе, бе. И то туалетната няма да е кой знае чаква. А цялото ли бе? Стои? О, аз имам мъсте. Пусен. Как познавам момиче? Оф! Просто не говори. Що? Боли? Момче, момиче само. Виж как прави туалетната. Аз не те виждам. Бах, туалетна. Бах, чувство. Да, много е хубава. Маш ли да направим направо?
Ти не се мъчи. Много е хубаво. Браво на теб. Момиче, момче. Твърде на коя минута? А? Твърде на коя минута е? 10. Моя 10:40. Много е хубава. Не бра. А? Да. Ама в кавички. Не е много хубава. Все пак е туалет. Е, така в края трябва да има и така. За да е симетрик. Симетрично ли сте? Да, симетрично. Виж колко е голяма. Абе, тръпни са, бе. Дай, бе. Абе, що го разваляш, бе? Оправям го. Абе, виж колко е хубаво, бе. И тук в този край трябваше да има. Не! Защо, бе? Правилно трябва да е. Ти правилно, както аз го правя симетрично. Много е тъпо. Много е тъпо. Е така. Не! Хубаво, стига си вътре. Не! Абе, бузен. Бузен. Дай, как ще таковаме? Ще отваряме хладилниците. Ами мредни са. Заставаш тук, натискай се копчето, храната ти взимаш я и ядеш. Или не хладилниците направо ще го премести. Ма в следващия епизод. Защото що има мързи. Да, да бъдем. Не съм. Бата. Туалетна. Не виж това е. Ба. Знаеш ли какво? Какво? Трябва ни казанче. Еми, аз имам казан. Направи още едно. За какво? Аз моя казан не го ползвам. Моя казан не го ползвам. Ти там казан. За кой е казан? Да. Буден. Казан, че да не се сирах в теб. Ами туалет на хартия. Ами, не трябва. Много малко туалет. Ми ти кой иска? Царство ли да ти направи за туалет? Клипа вече скоро ще трябва да свършваме. Скоро време. Защото иначе няма се качи. Трябва има 15 минути. Дай сказано. Еми аз го дадах. Не си. Дадам го. А що не е в мен? Не знам. Нямам го в мен. Чакай, той пък е в мен. Тъкни към. А що не? Аз да направя врата. Да, бяла. Хубаво. Всичко ще е бяло. Оп. Буден. Това ще е къщата на бялото. Но виж колко хубаво. Ами този човек, кой ще кажа? Ами аз се направя сами. Колеги. Аз се направя сами. Аз така, браво. Седи си командваш. Опа, без да искам. Бе, този да са хастия, коя Не ни трябва. Той не. Айде. Ой, туалет не имаме. ще пускаме водата. Къде как ще се пускаме вратата? Просто си вземем кофе с води. Ма сега се вани. Айде, готова. И осме, знаеш ли? Нещо. Нещо приключвам. Това беше всичко от този клип. Надявам се да ви хареса. Ако е така, харесайте го. Абонирайте се на мен, ако още не сте се абонирали. И чао. И от мен също цяло довиждане. Айде. 15 минути и една секунда става.